Между 40 и 50 недоносени бебета и техните семейства ще получат допълнителна подкрепа от специалисти към АГ болница Шейново по проекта за подпомагане грижата на преждевременно родени деца. Това заяви директорът на лечебното заведение доктор Румен Велев. Става дума за проследяване развитието на недоносени бебета и оказване на социална грижа за тях след изписването им. Проекта включва наблюдение върху тези дечица от страна на акушерка, която извършва домашни посещения в рамките на 14 месеца и посещение от социален работник, който осъществява социална-психологическа помощ на семействата и впоследствие оказва наблюдение върху нервно-психичното и социално и развитието на бебенцето, като оказва и така известна подкрепа и помощ на семействата дори в неговото възпитание. В проекта ще се включат 5 акушерки и 2 социални работници, като се предвижда всеки един от тях да поеме консултацията на 20 деца. Когато се приберат в къщи, ние започваме от начало, от всички грижи, от къпането, храненето, дори температурата понякога не знаят каква трябва да бъде в стаята или правят грешки, старат се, престарават се, претоплят децата, всичкото. За всички тези грижи ние трябва да сложим някакъв ред. Ако детето има и някакви допълнително възникнали проблеми, тогава ние сме хората, които осъществяваме връзката с другите специалисти и правим това доста по-лесно за родителите. В други случаи те извървяват един доста труден път. Родителите, които вече са минали по този път, виждат голяма полза от инициативата. Майка съм на близнаци, които се родиха 12 седмици по-рано. Първата ми мисъл, когато ги видях, е, че най-вероятно те няма да оживеят. Вследствие, разбира се, последваха няколко месеца интензивни грижи за двете. Слава Богу, днес те вече са на 7 години, не само оживяха, но и са добре. Аз като майка смятам, че това е наистина най-необходимото за родителите и за тези деца. Това да има кой да те подкрепи и този някой да е специалист, да знае какво прави. Проектът е за период от 14 месеца, като вече се полагат грижи за 4 недоносени бебета, родени в болница Шейново.